и много други неща. На Коледа не говорим, че се консумира месо и ако това ми казвате, че прави света по-добро място, не мисля, че всеки е свободен да избира с какво да се храни. Аз съм избрала да не е за мен. От години не консумирам месо, животински продукти, захар, оцет, мазнина и много други неща. И ако ме питате какво точно ям на бъдни вечер, всъщност ям това, което ми се яде. Това, което ми се яде на този ден, аз си го приготвям и се храня. И вкъщи определено при мен съществува свободния избор и за мен е много важно човек да се чувства добре. И вярвам, че хората са много по-сплотени, когато уважават собствените си нужди и всеки има правото да бъде себе си. Затова на вашите въпроси, какво точно консумирам на бъдни вечер, на Коледа, на тези празници, когато не се консумира, аз всъщност ям това, което ми се яде, защото не спазвам такива обществени норми. И на първо място винаги съм казвала, че слушам тялото си и му давам това, което има нужда. И винаги ям тогава, когато съм гладна. Аз никога не ям по час, винаги ям само когато съм гладна. И има много други начини да се спотява семейството, отколкото да се събира на масата и докато яде, през цялото време да говори. Не, че не ядем заедно, не, че не се събираме, но ако някой реши да се нахрани преди вечеря, понеже е гладен, няма да стане такава драма, защото винаги казвам, човек да уважава собствените си нужди на тялото си. И също така ние се възпитаваме и на безусловна любов, на уважение към другите, към нуждите им и не се сърдим, когато някой се наел преди вечеря. Пак се събираме след вечерята, общуваме, играем, правим други неща, но спотяването не е, храната не е спотяването. Спотяването е с разговорите, времето прекарано заедно и осъзнатото прекарване на заедно. Храната реално е енергия. Храната ни се дава, за да ние да можем да задоволим енергийните нужди на телата си и да подсилваме съзнанието си. Оттам нататък всичко друго са обществени норми, които ние не сме длъжни да спазваме. Така че просто избирайте осъзнато, изборът е ваш.